Здравейте на всички, аз съм Супер Марио Роби Брос и добре ще да играя в епизод номер 2 в Need for Speed Most Wanted. Та, няма го вече БМВ-то. Много садващо. И ще продължим кариерата си. Та, както ви казах в последния епизод, избрахме си това. Класика. Вижте какво готви. Само вижте задницата на това нещо. Ето малко да зумим. Така. Красота. Направо ще цепим рака. Та, както казах, ще почнем с Blacklist Rival номер 15, който има и той голф. Така че ще го биеме с нашия голф. Та, тук има 3 състезания, което е лошо. Нека да ги започнем направо. Спрях си напълно звука на играта, защото моят микрофон е много слаб. Наистина да се каже, че е много слаб. И тук е някой от Мексико. И тук някой ми се прави, че върти гуми. Аз сега ще му ги завърта и аз едни обави гуми. Сега тук. Абе, ако голфа ми е на предно предаване, това ще бъде ужас. Омага. Омага. Абе, този голф е много тъп. Тъп. Не моя, на този мексиканец. Моя мексиканец. Реших да бъда с голф. Добре, реших да бъда с голф, защото вижте каква е хубава кола. Това е дига. Не, тук стълб да кука. Както казвах и както продължаваме с голф. Това е постижение. Някакси. Мешайте сега малко. Добре, тук може би. И не може ли някакси колата ми, нали? Да я превърна в километър. Статистиката. Fuck is this bullshit? Километри. Това вече е нещо друго. Вау. Няма да стане. Няма да стане тази работа на китайца. Но гадното е, че няма да чуе кога полицайите идват. Това е кофти. Но само и само да се чувам, това ще направя. О, майко мила, този мод е як. Не без базици. Знам, че е игра с лоша графика, но поне той печалята е сложил в мода да е много зелено. Не би те много зелено. Светло зелено. Смисъла на светло зелено. Да. Аз имам най-страхотната логика на света. Започваме! Значи миналия епизод казах, няма да се шибна, защото аз съм професионалист. И изведнъж, още едно шибване като луди. Тази игра ще ме подведе. Не може ли малко да чуе бромчението на коли? Майче няма да се чувам пак, което ще бъде кофти. Защото... Знай си, че полицията ще бъде в този екшън. Че полицай. Бах ти тъпия полицай, не ме видя въобще. Защото карам нормално, гледайте. Аз карам най-нормално голф. И да видим каква ще ни е победата. Да видим. Боже Господи, ние сме на толкова близо. Боже Господи, това е краят. Боже Господи, ето и на. Ще се шибна. Нали? Това е Роджи Пикарата. Леле. Добре, хубаво. Чакай бе, как беше сега? Б? Добре, хубаво Б. Тук е за елиминиране. Явно. Тук ще е за елиминации. Мен много ме кефи такива... Тос ми е взел името. Го еба буклук. Това така линките. Аз си казвам, че няма да псувам много. Защото принципно, когато някой много псува, дори в първите си клипове, той няма да събере абонати. Така че обещавам да не псува. Само понякога, защото нали, нормално е да псуваш, като някакъв идиот. Нека да продължим нататък. Това е, както казах, много интересно състезание. И едно тъпа Ауди ме задни. Чао, Ауди! Приятното карване! Идиот. Такъв. Ще направя... не знам. Мисля и с полицията да направя, ама не съм сигурен. Поне
едно майче ще направя с полицията. Не съм много сигурен, защото майче ще бъде дълъг клипа. А то по-нататък ще трябва да ги правя майче дълги. Ето, гледайте, тия са бавняри и майче ще направя и последното състезание, така ще приключвам и втория епизод. Защото за сега сме само на състезание, но после ще става по-интересно и по-интересно с полицията и така. То общо взето, да, ние ще победим, защото гледай, тия няма шанс, тия са изи. Но по-нататък ще станат малко по-гадни и... 60 км. Fuck the police! Да се каже честно. Да го махна това. Така. Това е добре. Ти няма шанс, бе. Едно голче ги бие. То това голче ще се превърне в чудовище, може би с някой епизод, защото разбира се, тук има тунинговане. Че няма как това, ако не е тунинговане, ще бъде баси тъпото. Наистина. Това ще бъде много глупаво. От страната на Need for Speed. Да няма никакви тунингования. Жалкото е, че в Hot Pursuit нямаше. В 2002 година. Само имаше да се отцвети колата. Това беше много тъпо. И не се кефех. А в Need for Speed Most Wanted... Няма да гледам. Гледа тук са буклук. Не казвам, че е буклук. Това е хубава класика също. Но просто Need for Speed Most Wanted има първо полиция, второ яки коли най-вече. Глей, това е най-якото голче на света, което съм виждал в целия си живот. Но разбира се... И той едва ще ме бие, той без това е KO, само направим. И ще се шибна, но струваше си. Да. И да, от тия, чакай малко. От тия, ако направиш повече, какво беше? Ще го надминеш с неговите километри. Майче беше такова. И да. Очаквайте снимане на The Forest, не само на Need for Speed. Аз не съм фен само на Need for Speed Most Wanted. Аз съм фен и на други игри. Много игри даже да си кажа честно. Сега ще видим колко километра ще ударим! 175. Не беше ли 76? Тази игра нещо се бава с мен вече. Добре, се тая. Добре, хубаво, това са полицаите. Това не ми пука, аз си знам много добре за тия полицаи в тази игра. Нека да направим още едно състезание поне и това ще бъде дълго. Да. Това майче бяха по... по 200. Това ще приключим и клипа, така че аз ще почна кратки епизоди, но после по-нататък, ако YouTube, нали, примерно ми даде да правя много дълги, около 40 минути епизоди, ще бъде много добре. Наистина. И да, общо взето, да видим да честем този гейм. Затова има slow motion, бе, дами господа. Ако минеме този Need for Speed с мода, очаквайте епизоди на Need for Speed Pro Street. Майче. Да, ще очаквате те такива или не знам. Ако превърта много бързо Need for Speed, това ще бъде много по-добре от всякога. Да, общо взето... Извинявай господин, ама няма... Аз имам шорткът. Ебах ти, този е най-тъпият човек на света. Затова хората има за тях по-пряк път. Така, шорткът, както го наричат американците. Шорткът. Това е за по-бързо преминаване. Да, ето сега. Ето сега тук няма да се шибна, защото аз съм най-внимателният шофьор, нищо че от тук си отдраскат малко от целия колата. Какво е пука, бе, нали? Он ме шибна, така че трябва да ми плати 5 лея. Айде 10 от мен да мине. 17 лея става. Не ми е зора. Нали, това се апгрейдва само... Да, аз се отдрасках колата, аз съм най-внимателният шофьор на света, бе, дами и господа. Първите два епизода ще са тъпи, но с полицията ще стане много по-интересно и ако някой ден реша да си купам много по-хубав микрофон от тоя, което може би ще стане, ще си го сложа на компютъра и вебкем да се чува много по-добре. И така, но сега ще съм с тоя микрофон и няма да се чуват игрите, музиката и карането, което ще бъде много тъпо. И ще ме чувате аз само как говоря и как карам в момента, като някакъв идиот. Да, общо взето финиша е тук и ще приключим епизода. Да, знам, правя много кратки епизоди.
Но може би... ще направя едно с полиция. От мен да мине. Най-хубавия финиш! Как се шибал като идиот. Това беше страхотен финиш. Да, тук може да се туинговат. Чакайте малко. Поне малко да се туинговаме колата. Разбирате ме. Разбирате ме за какво говоря. Тук имаме някакви пустиняци. Чакай бе. Добра майко. Това е 5000! What? Са тия, бе! Бах ти! Само спойлерите остават с по 10 000. 1000. Удай. Ще си купа този. На голф едва ли ще му вървя, но не съм много сигурен. Добре, това е бах ти тъпото. На ББС, моят. ББС. Ще си купа едни такива. За сега си тюнинговам колата, разбирате ли? За сега просто си тюнинговам колата, защото искам малко тюнинг, разбирате ли? И сега имам... Дали мога да си купа? Yes! Мога да си купа. Yeah! Тук има нито. Може да размишляме поне. Това е супер. Добре, за да отсветявам малко количката, разбирате ми какво говоря. Добре, хубаво. И си имаме дори и отсветена. Това е най-страхотната кола 2017, дами и господа. Общо взето това ще бъде като за втори епизод на Need for Speed Most Wanted. Дано ви беше харесал клипа, едва ли, защото само имаше състезания и как се тюнгова колата. Но съжалявам, че са така, но първоначално трябва да са на 15 минути, което е кофти. И това ще бъде всичко от мен. Дано ви беше харесал клипа, ливнете един лайк. Аз бях Super Mario Bros. И от мен казвам голямо довиждане. Ще се видим, когато ни гонят полиция. Бай-бай!